След тегавите въпроси, на които видяхме какво отговори Вили, сме в рунд 2. Сега ще надуваме ето тези сладки балончета до пръсване. Ако аз успея да го пръсна преди нея, тя ще трябва да се направи снимка с мен и да я качи в нейните социални мрежи и съответно вие, хората, които ни гледате в V-Box, да ни лайквате. Обаче ако тя, което много, много не ми се иска, пръсне балона преди мене, ще трябва да ме накара тя аз да направя нещо тегаво. Гледайте до края. Готова ли си? Готова съм. Добре. 3, 2, 1, старт! Вие ми се случва и сам към края. Давай. Айде! Най-добре! Yes, yes, yes! Чакай, сега Вили, съжалявам много, обаче трябва да се направи снимка с мене, да знаеш. Добре, правим го. Вие очаквате снимката в Инстаграм, да речем.